Оста хора, аз съм Ексайт и днеска игра на Майнкрафт. Survival... Синглплеер Survival, епизод първи. Да. И... Както виждате, тук се обирам малко дърво. До джунгла сме. Така... В това няма ми трябва. Clean up my inventory. Окей... Събирам малко тук дърво. Първият епизод общо ще се направя някаква подземна къща, где от начало епизодите да ги водя там. Защото няма смисъл сега от първият епизод още някаква къща. Някакъв брат. Някаква къща да се направя. Като първият епизод още трябва да събирам материали и глупости. Нищо. Нямам Optifine. Нещо ми се беше пъгнал Майнкрафта и го изтрих и пак го пуснах лаунчера, то там се изтегли само, да знам. И нещо се беше бъгнало и нямам Optifine. Ще се сложа за другия епизод Race Minimap и Optifine, защото нещо, брат. Ако се бъгва. Някакъв път. Става супер тъшак. Тая края може да се кюнем. Добре. Някаква храна. Освен ябълките да си направим. Ма не от всяко дърво не пуска ябълки, защото е нормално. Да, с някакъв нов скин съм. Старата регистрация нещо се пъгна. И сега дадоха нова. Така. Добре. Значи, брат, когато ще направя тук един. Някакъв като мина искам да е. Не знам, сега ще видя. До вечерта трябва да съм си направил някакъв меч и нещо. Ще убия малко край, мога да си направя някакъв армор. Поне на каска нещо. И някои клипове хората правят оцеляване първата нощ. И това е супер тъпо първата нощ. Какво се случва в първата нощ? Копаеш, нито строиш, нито нищо. Чай ще си взема камък, след това ще си направя кирката. Опасна с камък ще си направя. Добре. Копаеш някакви глупости. Отбираш. И то, брат, някакво тъп първата нощ. И че аз ще го направя като нощта. Тъй, сеща се. Така. Че толкова стига. Аз просто да си изкопая някой. Малко камъни ми трябваха, друго не. Нищо. Окей. Сега ще излява от тук и отгоре слова дърт. Няма смисъл, той нещо. Той няма да е къщата, защото е супер тъпо. Ще го оставя дупката и да има.
Добре. Ще направя кирка. Fucking shit. Така е един меч. Така и кирката тук. Добре. Ето тук сега ще се направим на къщичка, ще си издълбая. Ето е импровизирана. Добре става сега. Така. Това ще ми е първоначалната къща, после ще мога да се преместя нещо. Нещо ще е по-интересно. Добре, ето го края на къщата. Готово. Само, че този дърт няма да е тук. Малко кофти става. Ето тук е, ще бъде каустон. Ще има една врата. И сега мисля, че тук е малко да я разширя къщата. Поне си на купче. Тук малко тъшак са. Не се спряха да ми звънят. И сега ще ми звънна и аз, бе, спокойно. Какво правя? Той стана. Охо. Ето го къщата. Ето я ли. Окей. Да отида да взема крафтинга. Смече ще го щупя. Правя. Добра, чакай да си направя аз. Като имам възможност. Така, врата. Супер скъстана къщичката, да я знам, брат. Ще отида да обирам няколко там, дето имаше. За малко торчове се ще сега, брат. Няма да дигна тъмно и ще обирайте и две. Ще ми стигнат. Така, правя си торчове. Някак си ги наслагвам. Айде. Готова ми е къща и след това да е първи епизод, да ги видите с какво искат дето ми звънят. Лагна. Така останат щетите ми.
И ай, чао от мене. Ще видим в другия епизод. По-точно се чуем.